Имотният пазар се срина. Това е основната тема, която се говори в момента. Да, срина се, защото 2024 година и 2025 година, това е лично мое мнение, хората знаеха, че ще минем в еврото. Всичките, които имаха спестени пари, гледаха да си ги вложат някъде, понеже всеки знаеше, че 1 евро ще стане 1 лев, а не 1 лев да стане 50 цента. Буквално всичките забелязваме, че всяка една сума, която струваше 10 лева, в момента е 10 евро. Както по магазини, заведения, ресторанти, всичките го виждаме. Също така, в момента имотните брокери, имотния пазар, всичките си помислиха, че това нещо ще се приложи в имотите. Да, но хората гледаха да инвестират парите си, още преди да влезем в еврото, защото инфлацията ще стане жестока и тя наистина стана. Така че затова в момента има спад на имотите и няма купуване. Това е лично моя теза и предполагам, че наистина е така.